Здравейте, скъпи потребители на YouTube, аз съм Q1213 и това е трета част на нашия геймплей, survival и свет. Диаманти! Но първия път е гати късмета. Ако се питате защо имам диаманта на кирка, това е защото намерих диаманта. Ти ще спреш ли да ме прекъсваш? Пусна ми морковче. Зарежи. Заеб. Имам 13 диаманти. Ах ти късмета. Да! А мен ще му убият мобовете, колко са много, едно зомби, един скелет. В атака! Аз... Крипър. О, хубавата бил. В атака! Крипъри! Струши ми главата. Да! Все едно има спаунър! Помощ, помощ, помощ! Помощ! В атака! Уби зомбито! Карай бе! Тия мобове... Тези струши му главата. В атака! Да! Горе на острова наши, какво става? Да, на мен ми бъгна Майнкрафт. Е бъгнат и тук два крипъра, а зомби са с такава кожена броня. Аз там е спално водата. What the fuck? В атака! Сега ще мрете. Изруди. Кой аз се струсеш главата? Не се изтрясах лавата. Абе не ти бе, говорим скелет. Аре, стига бе, бати шибания скелет, само ме връща назад. От кога служиха този ног бак е много гадно. Защото те връща много назад. Ма ти защо летиш? Не лета, ти къде си бе? Летиш? Не лета, това е бък. О, фак, имам такива бъгове. Не па бък е, де, един бък. Ти там е бъг. Ох, сега да видим къде ми беше Dave Point. Аз добре, че съм с Rice Minimap. Ми улеснява целият живот. Води в някоя квартална писта. Малък проблем. Що? Лям торчо. Не е мой проблем. Да, помидори за какво? Ами чакай, аз се опитвам... Какво става с тези мобове, бе? Не знам, мене като че ли не ме виждат. Да, аз съм чакал къщата. И това ми тропна морков. Да, едно зомби ми дропна още един морков. И случва се, те дропват и картофи. Ето ти нали каза, че трябва да си гробваме храна, ето. Да, морковите ще ни спасат за сега. Ма не ги аж така на ръсак. Алец, знам. Къде си? Разхождам се. Ето бе. Аз се разхождам и... Има голд. Добре, аз се разхождам из хладните пещери. Аз съм там. What the fuck, бе, откъде толкова зомбите изведнъж, да няма друг спаунер? Дано има. Дано, не искам. Ти ако искаш, искай си. Диаманти. Какво? Диаманти. Здрасти. Леко да не се прецакаш. Ау, какво ме удря, бе? То път нема ти стане на шибаното. Добре, бонус. Build a glass bridge around the lava, across the lava lake. Да ни трябва да използваме стъкло, не къбълстоун. Абе, на кой му време, нали, диамантите става? Махни се, не! И какво е аучно?
Айде сега ти се махни. Време за отмъщение. Не, бе! Не бе, педерас. Затвори. Мати ти затвори. Е, па Лайнар. сега какво ти му уби първия път? Па нарочно ли те убих? Ма нарочно ли О, те убих, добре, бе? аре. Много добре, аре. Много добре, Те така аре. казват. Все така казва. Сори. Нема сори. Нема сори. Еми тогава какво? Кучко поклони. Те как си стреси Те плава? как си стресо плава? Това вече не е моя вина. Остава с... Остава Ти в шест. плавата ли си, бе? Ти в Ами плавата ли си, бе? около лавата съм. Е, защо ме портва в Е, защо плавата? ме портва в А, плава? това не знам вече. Оу, шит! Диаманти. Добре, аз минавам. Добре, аз минавам тук да гледам. Е, още една табела. Е, още една табела. Къде е зъто, бе? Тук е. Офа. Офа. Пълне с мобове. Пълно е с Къде? мобове. Ох, това скелетът ме бие. Ох, то скелетът Ма къде ме е бие. пълно с мобове? На сърфа са ли? На А, пол... Орки Али- си ще видиш, аз съм Орки искам си ще видиш, да аз табела. съм Аз за сега табела. копая диаманти. Не за друго. За да има диамант. За да има диамант. Да не падне лавата. Това е скелет. И зомби зад мене. И зомби зад мене. Това е наистина. Добре, Не! Ще умреш от... Дени, знаеш какво видях? какво? Как един диамант изгаря пред очите. Знаеш колко е тъжна гледката. Къде си? Орки си ще видиш. Орки си ще видиш. Зомби. Крият се. Ма, точно къде си? В пещерата ли си? Скелет. Да, пещерата Скелет, съм. скелет. на Да, в глава. пещерата съм. На глава. Да, той мене ме бутна лавата шивания скелет преди. Оу, шит! Далече бе грозен. Далече бе грозен. Знаеш, Не, че защо си по се край не- лавата има диаманти, ма чак толкова. Holy shit! Златото ме спаси! Бонус, билта глас, брича, кръв, дълъг. Ей, Дени, знаеш ли какво стана? Гравела ме бутна и златото ме спаси, сложих го под мене. А, Оу, Да. шит, пробих пещера. оу, шит, и аз съм, ами. Оу, шит, и аз ама нищо. Нищо. Какъв беше този мотор, бе? Е, па, нали знаеш къде си живеем? Е, пак, Да. нали знаеш къде живеем? Не! Fuck, damn it. Ние сме големи бот. Ние сме големи Карамия бот. къла. Добре, сега Карамия къде... къла. Дай торч. Дай торч. А къде изчезна, бе? Ей, дай торч. Чакай, стой на едно Еме, дай място. торч. Но защо винаги ги дропваш така? Защо винаги ги Не тропаш знам. така? Да, крипър. Уху, купон. Тъпът вече много отвали.
Ох, писна слагам си диамантения наградник. Ама сложи го да, пъти казах да го сложи. Сложи го, да, аз пъти ти казах да го сложиш. Ох, мамка му. Не мога да... Аз така ще направим пак. Аз сега ще направим. О, трябва да събираме за неща. О, трябва да се Добре, събираме аз за не Enchanting мога да се Table. концентрирам. За Enchanting Table ни трябва крава, която да пусне кожа. А такава не виждам. Защо па ние хази? Защо па ние... Защото трябва кожа вече за това. Пати За книга. Пати тук. Ясно карай на червено. по-скъпна песен, по-старича. Де да знам, днеска ми е най-тъпия ден, защото е неделя и утре сме на Даскал. Ама завършваме. Ама Все завърши. пак са няколко дена и е най-кофти. И няма да се виждаме повече от нас. И няма да се виждаме повече от нас. А трябваше да има 8 клас. Да. Ама ти къде ще си? У строителния Да. или у това? Мини. У мине ще си по-развали живота, май е това решение. Да, добре. Да, добре. Виж колко си минути снимаме. Я Виж колко диамант минути снимам. Я диамант. на тях. Еми... Надявам. Така... Намери това диамант. Аз тук що Намерих също това намерих. диамант. Все, но... Това е странно. Ама, на кой левел сме? Ние сме на... Ама, на кой левел сме? Ние Аз съм сме на на 21. 15 левел. Не бе, левел такова... Не бе, левел такова Нещо не може да подземие. разберем лево подземие. Я диаманти. Да, все едно Я някой ги е слагал. диаманти. Ама нали... Имам 18 диаманта. Имам 18 Аз то диаманта. имам 6. Мисля е така почнах надолу да си клопам. Смисъл е така, почнах надолу да си копам и ми се Да, мене мерната. зомби ме бият за кеф. Откъде па тия крипари, бе? Направи кем. Са тия легални чудовища, бе. Ще си причиня болка, ще скоча в лавата. И аз след малко ще се сложа. И аз след малко ще скоча. Да видим как да пънкопеся. Ото! Ох, мамка му изкара ми я каламирко, басо им, че метна пиратка. Чао, чао. Защо? Де да го знам. Защо? Защо чао чао? Защо чао, чао? Плавата. Така, да изпечем айрана. И да си направя, да правя ли малко брони, ще направя мечове за са. Да. Защото моя... Да. Защото моя... И моя на няколко да. Направи нещо полезно като брони. Какво? Аз за мен ще си направим брони. Добре, ти Какво? колко Аз диаманти? за мен, че си направим брони. Малко. Колко Малко. малко бе? 3. Добре, 3. What the fuck? Добре, чай сега да ти даме това. Двата диаманта. Защо? Ти да не си направи панталони. Защо? Да, защо? Нищо. Да, защо? Кой какво си намери? Да, стига. Кой какво си намери? Добре. Дени, ти и каска ли си направи? Всичко? Чакай малко. Какво? Всичко? Извинете, скъпи потребители, но ние трябва да спираме снимането, защото или епизодът е станал прекалено дълъг и няма да ни го приемат, и на всичкото отгоре нас ще ме викат да слизам. Довиждане. Зазо. Чао. Чао.